Здравейте на всички, аз съм Леди Монструм и днес гледате моя канал. Добре дошли отново. Днес играем Archer Surgeon и няма да играем много, защото този клип няма да е толкова дълъг. Шегувам се, ще имаме време да изиграем. Така. Може би се питате защо толкова, защо не съм снимала, защо такова, защо такова. Обяснението ми е, нямах време, неща за правене и общо взето да, нямаш кога да снимам и си казах, ще занамеря този, малко ще го изоставя този канал и някой друг път ще го правя. Нали сега съм тук? Не се оплаквате? Надявам се. Не обичам да ги чета тия неща. Имам Б. А не е лошо, нали? Бегай от така. Добре, убедена съм, че това трябва бавно да го правим, защото ако го дръпнеш и то ти се завие, защото това е игра, все пак никога не знаеш какво ще стане, ще бъде болезнено. Знам, че малките цепчици, като тея, не трябва така да ги правя. Трябва направо да ги гора. Да, поинтересувах се преди да играя тая игра. Аз вече се образовам за игрите. Да се образоваш не е толкова зле. Дай от крема! Абе, този крем има ли свършване? Знаеш какво? Така. Така да е малко по-често, нали? И първо ще ги оправя тия дупки тук, че ме дразнат. И не искам толкова кървища. Защото аз ще го чиста след това. Нека да не си губа комбото. Yes, бе. Добре. И сега горим. О, да. С фейскам съм. Готово. Добре, бе. Възможно ли е това така да се отворят? Явно е възможно. Явно е възможно. Добре. Брато, изчистих цялата кръв. Знаеш какво? Оу! Сори, пич! Не беше нарочно. Готово. Мисля следващия път да не си се запахал някъде в стъкла, защото знаеш какво ще. Ще штракна отвътре в органа. Скипваш го. Знам, че има интересни истории, които трябва да прочета, но всъщност за момента не ми е да смешните и интересни истории. Предпочитам да играя и да не губя време. Лате, как си могъл да паднеш върху нещо, което толкова се яката? Ще те... Запалката. Добре. Супер, са трябва да го режа някъде.
Добре, знаеш ли какво? Ще го държа на така. Убедена съм, че ще издържи. Аз ще съм възможно най-бърза. Защото съм убедена, че сигурно толкова е бил смотан този човек, че и някъде другаде в органите си има и трябва да съм много бърза в момента. Добре, на това би трябвало да ти се дигне пулса малко поне. Добре, вдигна му се пулса, което не е толкова зле. Запалката. Не е делбора. Окей. Да, както си знаех, трябва да го режа още някъде. Сериозно? Ти шегуваш ли се, бе? Бързам колкото мога. Не днес, не ти няма да умреш на мен. Не. Ти няма да умреш днес, никой не гаци в моята смяна. В моята смяна никой не умира. Всички живеят. Ще успея, бе. Сигурно и на 15-та няма да стигна, когато съм успял. Не е стигнал днес. Ама до 14 няма... Той му още една... Трябва да съм много бърза. Аааа! 14. О, не. Аз не мога да я ползвам на инжекция. То е за мен е много сложна. Pain away. Трябва да се дигне пулс. Вдига му се. Смъква се. Не, ти ще живееш. Кой Господ? Аз. Мисля, че имаме време за още една операция. Ама сигурно ще изгуба. Някъде по-малко от 2 минути, да се го направя. Добре. Ще бързам. Тоест, Пиро не знам, че се е наръгал. Окей. О! Оу! Това е тази дупка. Добре, брато. Какво си правил, бе? Добре, трябва да го разрежа отвътре. Окей. Проблема е в тука, че няма много време. Съм убеден, че има и тука някъде пирони, защото ме пуска. Да,
Да, има някъде пирони. Нали? Има още два. Тук има по-навъл. Добре. Окей. Добре, запецна ми. Заби ми компютъра. Това ще е интересно. Въпрос. Burn it! Pain away. Добре, направихме го. Това е добре. Добре. И казвам, че до тук мисля, че ще съм с клипа. Следващия ще е тренд. И мисля тази игра да я превъртим. Да, защо не? И добре, благодаря, че гледахте този клип. Ако сте го гледали до края. Или сте превъртяли. Но все пак сте гледали нещо, нали? Ако ви е харесал, може и да не ви е харесал, но оставете по един палец нагоре. Коментирайте кои игри искате да играя. Тази поредица най-вероятно ще продължа. Ще продължа Майнкрафт поредици. Може би с приятели също. И какво ще правим? Да се абонирате. Да, абонирайте се. И до следващия път. Чао!